Как да изберете счетоводител за вашата фирма или свободна професия? Добрият счетоводител ще ви консултира относно вашите въпроси и казуси, ще изгладите всички неясноти. Добрият счетоводител ще ви покаже някои тънкости от това как сами да си издавате фактурите и да си плащате осигуровките в платформата на Националната агенция за приходите. Всяка професия си има специфики, точно поради тази причина е добре да се спрете на експерт-счетоводител за вашият бизнес, като не е логично да изберете най-евтиният вариант. Основният фокус на счетоводителя е да отразява вашите приходни и разходни фактури, отчет от касов апарат, да декларира осигуровките ви, да ви консултира относно получаването или издаването на фактури от България и чужбина. Изборът на добър счетоводител ви спестява време, пари, данъци, осигуровки, нерви, глоби и санкции.